Скъпи, казваш, виждал си ме в Reddit или в Telegram. Пишеше ли моето име, как ли само аз не знам. Коя е тази мама си, та малко си приличаме. Искате ли да я... Скъпи, казваш, виждал си ме в Reddit или в Telegram. Пишеше ли моето име, как ли само аз не знам. Коя е тази мама си, та малко си приличаме. Искате ли да я... Скъпи, казваш, виждал си ме в Reddit или в Telegram. Пишеше ли моето име, как ли само аз не знам. Коя е тази мама си, та малко си приличаме. Искате ли да я питам? Скъпи, казваш, виждал си ме в Reddit или в Telegram. Пишеше ли моето име, как ли само аз не знам. Коя е тази